всички да станем прави. За да приветстваме родителите на младоженците. Който вие от тук нататък ще трябва да делите. Бъдете си необходими тъй, както той е необходим на всички нас. Питата е залог за това, че вашите близки няма да ви изоставят нито в добър, нито в лош момент. Е плода на земята ни. Виното е кръвта на земята ни. Нека двете се съединят. Плод и кръв. Така че всичко, до което се докосвате, скъпи младоженци, се множи. Защото винаги ще има на кого да разчитат. Как на кого? Ми? Техните кумове, разбира се, които и този път ще застанат до тях, но този път като арбитри. Младото семейство Стоянови тук сега ще разчупе тяхната семейна пита. Разчупването на семейната пита е символ на стремежа към по-добро. И така както семейство Стоянови от този момент нататък ще трябва да делят и радости, и незгоди, така сега те ще поделят своята семейна пита. А по стар български обичай в нашите прабабни прадеди се казвали, че който отчупи по-голямото парче от питата, той ще командва къщата. Много добре се грижи в кухнята, то му личи на кума, наистина здрав, силен, стабилен кум. Сега, куме, ти познаваш ли твоята съпруга? Горе-долу. И аз сега хубаво я погледни, защото 20 години си я гледал. Прекрасна, красива, всички го виждаме. Кажи сега, колко пети твой е кума? Пети по 20 сантиметра, около 3 метра е кумата, уважаеми гости. Както искате, така гледайте 3-метрова мацка. Разрешава всички световни рекорди, всички неща.